Здравейте на всички, които гледат този клип. Аз съм Виксер и добре дошли в следващия епизод на Трайба, където преди да започнем да правим каквото и там да било, да, искам да се извиня за това, че не можах да кача оня ден клип, ако някой от вас знае. Аз качвам през ден и просто така ми се случи, че трябваше да пътуваме така спешно и просто нямаше как. Искам да ви покажа едно нещо, което е супер якото и така, барабани моля? О, да, няма барабани. Добре, ще импровизирам. Бум! Вижте го, това колко е яко смисъл. Пише Tribe и самото лого на Tribe просто, не знам, много е яко смисъл. Мен доста ме радва. Това го направи бомбата и просто изглежда супер готиното как се е получило и не знам, много ме радва. Просто... да, и Неона отново е в сервера. Килме. В самото начало на клипа забравих да ви кажа какво ми мисля да направя или поне да започна да правя в този епизод и евентуално и за следващия. Ако някой се чуди кой или какъв е този свят, това е моят синглплеер свят, където се строя разни простоти. Това, което мисля да направя е ето такава гъба в самия сървър. Ето тук съм си направил едно моделче и в смисъл, няма да прекопирам, а ще направя подобна на тази. Обзето ето така изглежда и вътре евентуално ще има нещо и мисля, че се получил добре, като за първи път строя нещо подобно и да, просто гледах някои клипове, взех идея от само там и накрая измислих това. И обзето просто искам се да науча да правя някакви такива неща и да, мисля, че нали, като за първо нещо, в смисъл не за първо, а за второ нещо, това се получи добре. Даже тук може да... Така, да. И да, още ето ще направя нещо подобно в сървъра и дано да се получи хубаво, нали? Нали, хем на мен да ми харесва, хем и на вас да се хареса и да, нека да чеме към Трайба. Отново сме тук в Трайба. Място, където мисля да направя тази гъба, ще бъде ето тук. И в смисъл тук ще я започна и между другото тук трябва да оправя всички тия дупки и просто така, ето тук мисля да я направя, тук даже допреди малко си разчиствах място с тази кофичка. И тук съм си приготвил материалите, които евентуално ще ми трябват, така нека ги свърляте колко ли стрели. Те неща си сложа така тук. Така, именно, нали ще ми трябва този сноу, само една секунда, трябва да си подредя червен клей и блоков карта. Но мисля, че съм си взел прекалено много червения клей. Мисля да си взема само 2-3 стака, то така стане, че съм си взел 6 и 40. Да. Сега първо започваме с сноуа, да видим как евентуално ще започнем да ги поставим. Значи тук може така, това какво е? Това е силката, ще да ляко, ще бъдеш ми удари като блок. О, добре, супер, че ми го дава като блок. Така, тук също така, може някакси така и добре, не знам, все още ме измъчва този дабл клик на тесния балон, да. Тук може евентуално някакси... Чакай, сега трябва да мисля някакси... Така... Тук, добре. Значи... Също така ще трябва да се направи тук един крафтинг, добре. Преправим си от така това крафтинг тук. Поставя го и това дърво ще трябва да го разваля, да го направя така на слабове. Да взема тук малко от това. Така правим го това на... Опа, ще го направя цялото на слабове, така. И то как се такова главата на това? Ей, конхе, аз съм ти такова. Бай си берете зъби. Така. Защо съм се справил за къве? Така, особено на 15, добре. Сега ще се направя малко стълбички. Мисля, че ще ми трябва много. Добре, сега ще се направя 8. Добре.
Значи те си ги слагаме тук и снова ето така. Тук, добре. Тук евентуално, нали се качва нагоре, значи то ще продължава малко на така, добре, значи тук визуално нещо ето от този сорт. Само тук нека си много право. Долно. Не. Тук това ще го кътна. Ето така. Добре. Ето. Това ще е твато на гъбата. Да, с таблото ли там. Така. Да видим. Не, аз първо трябва да направя гъбата така нагоре. Тук. Така. Видим. И видим сега тук отдолу как се получава добре. Значи тук ще наслагаме така блокове. Така. Се получи доста интересно като цяло. Знам. Аз съм нали в този клип ще правя това, което ще правя смисъл по гълата и може след клипа да го пообработя самото нещо, нали, поне за сега така ще изглежда, но това тук ще го махна, в смисъл евентуално от тук, ето така ще тръгва нагоре и това най-вероятно ще го махнем и тук така. След това тук може да ги сложим ето тези насам и тук примерно така кажем може така тук по същия начин, ето така. Няма да е така го кажем баш като тази гъба, която ви показах, ще бъде нали, подобна, но се постара тази да изглежда по-хубаво. Нали, да. Така, значи от тук, евентуално май този блок ще ми се наложи или да го кача с един нагоре, или така с два. И това да го махна, защото това ще пречи. В смисъл, това самите стълби ще гледаме така да се завъртят като спирала по самото място. И това тук май ще го махнем. Не знам, той по стълбите трябва да ги мисля как да се получат и взето много неща трябва да ги мисля как се получат евентуално. Добре, значи това на така добре са. Трябва ни още сноу. В този епизод, ако ни стигне времето, може да направим самото табло на самата гъба. И вече нали за следващия епизод да продължиме с това отгоре на гъбата червеното. Да. Така, това тук мога да направим ето така. Така да го махна. Има доста интересно. Слушай, нещо, това тук ще се завърта. Значи гъбата слагаме така. Тук все още така нагоре. Добре, това е. Паднахме и сулихме се. Но така. Добре, тук. Това го правим така. Това така я да фърлим едно око. Добре, като цяло да се получи. Само трябва да легнем да спиме. Не, аз трябва да се преместя леглото тук някъде. Чакай се. Да, там имах легло. Така, малко извън кадър попипнах ето тук някои нещица. Като цяло ще се получи добре. Даже сега извън клипа също ще поправя някои неща. Така, сега за следващия епизод, нали, вече ще правим това червеното от гъбата, за сега си ги направя как ще бъдат. Така, примерно тук така един,
2, 3, 4, 5, 6. 5, 6. Ало, сериозно се изтърса. Найс. Така, значи тук още 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. 7. Така. Тук 1, 2, 3, 4, 5, 6. И тук 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да, 6. Добре. Някой се пожеле, само това е малко по-дълго с 7, защото... Да. Не знам. Даже, дори като направим самата гъба, пак ще може да поедитвам някои неща поне. Не знам, тази гъба се получи по-различно като тази, която ви показах. Защото в смисъл, вижте, стъблото на самата гъба не е баш като на онова. На онова е по-различно. На това е малко по... нагоре и надясно, или с малко надясно. Не е баш като онази, на която е... ето... Една секунда. Ето така, в смисъл, първо... смисъл, да. Така, даже нали, в следващия епизод най-вероятно ще направим ето това отгоре, това тук и... да... Не знам, май другата гъба, която правиме, ми изглежда по-добре от тази. Или поне ще се получи по-добре. Не знам, ще видим накрая как се получи. Но и както да се получи, нали, и двете ми харесва. В смисъл, как сме направили тази и как сме започнали да правиме онази. Общо взето, пича, това беше всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал и ще видим сега в следващия клип и в последващия, може би, как се получи самата гъба като цяло. Не знам откъде ми хрумна идеята за тази гъба, но да. Така, казах, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е харесал, може да дадете един лайк, също така един subscribe. Долу в описанието, да, каналите на другите хора, BG Power Host. И се видим в следващия клип, и да, чао от мене.